Монтажните работи на едно летище са свързани винаги с кратки срокове за изпълнение, както тук на летище Франкфурт. Подновяване и разширяване на каналните системи. Укрепването естествено с СБХ, двойна релса с подвижна подпора. От само себе си се разбира, че работниците в канала трябва да работят много бързо, за да освобождават каналите. Използвани са бетонни тръби, които могат лесно да се спускат между рамките. Така времето на работата в каналите значително се скъсява. Този строителен обект се намира в Австрия, в покрайнините на град Виена. Почвата в този район е със скални образования и е много влажна. Няма защо да се чудим, ще използваме укрепителни системи на СБХ. Директно до канала протича малка рекичка. Именно укрепителните системи за изкопи СБХ намират точното си приложение. Тънкостенните и леки тръби могат да се поставят върху подвижната подпора, за да може багерът да се преустрои за монтаж. Когато машината има стабилна основа, монтажът е рутинна работа. Критичното състояние на почвата в местността забавя всички манипулации в канала. За всяко загребване на багера, той трябва да се изкара навън. След монтажа обаче се постигат отново нормални условия за работа. Но сега да напуснем Виена и да погледнем един интересен строителен обект в Германия.